Това видео е спонсорирано от IBG. Ако искате да се закупите някаква джедж от там, ще има линк долу в описанието. Добре, здравейте хора, днес ще правим анбоксинг от нашия спонсор на спинъри. Това ще е един зелен спинър и какво да кажем, повече близко е зад мен, зад вас. И да продължим. Това тук е спинъра. Да, ето го. Нека да го отворим. Байн. Как са го запечатали? Еконт. Стайл анбоксинг. Това е спонсора. Може да си закупите същия спинър от тук. Линкове ще има в описанието. Ебе, както и да е, IBG. Яй. Ето го и спинъра. Доста добър цвят. Зелен. Зелено. Окей. Да, като цяло това е фидget спинър. Мисля, че все пак е най-нормално. Както казах, Добре, сега хора, гледайте нещо интересно. Върти се добре. Не. Добре. Доста добър спинър. Добре. И в града има спинъри, ама де факто не се въртят така. Да, дай малко само. Добре, автофокуса ли не съм активирал? Ще само по-леко го докосвам и как се върти. Само че то не иска фокусират. Ето. Чакай. Ето го. Съвсем леко го завъртях и може да се върти така. Да, ма бах тякото се вижда, гледайте. Да. Доста добър спинър. Нека малко да го завъртим ето така по-силно. Сега ако може да го фокусира. Добре. Що годе? За кой ми фокусира пръстите, бе? Защото малко ска трудно се вижда за кое се фокусира. Добре, спинър е доста добър. Харесва ми. Може да си закупите същия спинър. Ще поставим линкове в описанието. Мисля, че... И честито за новото му кратко клипче. Да. Добър е. И мисля, че ще е това за сега. Да, това ще е за сега, хора. Надявам се. Не мисля, че се очакваше да бъде прекалено дълго видеото. Да, точно. Един спинър. И това беше за днес. До скоро.